Здравейте, добре дошли в едно ново видео, където ще играем една много интересна игра, която я имам от сравнително доста време. Тя излезна безплатно, иначе струва 9 евро в Epic Games на телефона. Но сега реших да я пробвам, така че ето е играта Little Nightmares, където сме едно жълто човече, което такова долу се вижда под чаптера, се вижда едно жълто човече. Ние сме това човече с дъждобрана и опитах да направя видео, не се получи, затова до някъде знам играта, затова се извинявам, но до някъде я знам, после не я знам, така че бях си оправил графиките, така че затова само пита дали да продължа, затова пиша не, New Game, да. И контролите ги знам, така че само да ги видя за пак, да ги видя само така, движене, хващане, да. Скок, фенерче, джъмп, хващане, дърпане, такива работи, да. Плъзгане, така. Добре. И да, играта ми върви на 60 или на 120 FPS. Май са на горе-долу високи графики, колкото може за телефона, нали? И това видео ще опитам да го направя 15-20 минути. И сега... много е интересно интрото като почва, защото тук не мога да разбера... разбрах, че е жена, ама не мога да разбера част от историята ли е, или просто... Ето я. Малко по-малко виждаме. И има някаква маска обаче. Или маска, или лицето й. Много зловещо. Ето това смение, ето това жълто човече, където не знам каква е целта на играта. Ако някой знае целта на играта да ми каже, но това смение... Какви са тези тролчета, бе? Не знам, но имаме много яко фенерче. И което виждаме, че може да слагаме на такива места огънчето и виждаме. А ние момиче ли сме? Май сме някакво момиченце. Но тук, това май е сейфа, на сейфа, така че сега дърпаме това. Клякаме и отиваме нататък. Само малко ще увелича, че нищо не чувам. И тук трябва сега да станем, да се хвани, да се набере и пускам фенерчето, че нищо не виждам. Тук ще го спра. Пускам го тук. Падаме някъде. Така. И тук се качваме по тези яки стълби, където се катерим. Където виждам са много големи веригите тук. Много големи вериги, така че... Тук... Ето тук надолу отиваме. Опа, ако се познах рязко надолу. Тук летящи столове... много работи. Както ви бях казал, това да го прави. Това е много тъжно. Виждам тези крака, първоначално не ги бях забелязал. После, като дърпах слова, забелязах, че има крака, които висят и виждам, че този човек е решил да се съкрати живота напълно. Защото видял, че няма смисъл. Но както знам аз, има смисъл от живота. Няма нужда да се убиваш по такъв начин. Тук големи перки, такива работи. До някъде е тъжна играта. Тук раздам, че е страшно. Мога да взема да го дръпна това. Така. Бе. Така. Сега май от тук трябва да се кача. Така ли беше? Да. Тук има обувки в хладилника, което малко е странно. Така че да видим. Пак се извинявам, че съм играл играта до някъде. Викам си, че нали, всичко записа, но просто чуваха някакви звуци и да, не се получи добре. Тук падат все едно като някои изпражнения отгоре. Това не знам какво е. За трябва да дръпнем. Спри го. Така, пускаме го това. Отиваме ето тук.
Тук... едва. Тук това го дърпаме. Чакай, че забравих за момент какво това правя. Тук клякаме така. Тук... Забравих го това, да. Сега тук трябва да пусна фенерчето и да тръгвам да бягам просто. Айде, бягай. Те не трябва да ме хващат, че умирам, не знам. Да. Так му казах, да, тук умирам. Буквално това са като някакви малки гадинки. Или малки чудовища, не мога да разбера. Бе, няма да бързам да ги пускам. Пускам ги, тръгвам така. Бутай. Скачай. Тук на сейфа, като пускам такова. Така че, щом сейфа, значи... Що има да сейфа, не значи е добре. Така че тук, обаче си пускам... че се изплаших, чакай, че това го забравих. Да, забравих, че това ми е много трудната част. Но все пак са минали само ще... Добре, значи не най-сейфа, добре. Ми пак трябва да го бягам. Това, скачай. Бутай. Така. Скок. Сега нагоре. Тук трябва пак внимателно. Не! Значи ако кривна малко, значи... Да. Добре, няма. Сега го правя. Опа. И то... Скок. Спирай фенера. Огънчето. Скок. Така. Тук къде са? Да. Тук това трябва да го следвам. Тук трябва да скоча. Тук врата. Да. Стих се, какво е това? Тук се чуих как трябва да хвана вратата. Защото тук има тази врата, трябва да го дръпна. Та се трябва да го въртя. Да, така беше. Става да бягам. Скок! Дай му! Ще хвана вратата. Да. И сега, тук клякам. Аз тук направо слайднах и пари. Дори не очаквах. Тук виждаме този грамадния влачи някаква клетка. И срещаме един в много странно място. Сега се качваме бързо нагоре. Това малко ме стана на играта, че не мога да разбера какво това. Това е целта на играта буквално. Разбирам, че трябва да отидем някъде. Къде? Са тук в тоалетна. Запали да има. Тук пък има пъзел, където тази врата. Нали тази врата? Трябва да я бутнем. За да спрем, защото има ток. Затова трябва да дръпнем. Което аз това не го знаех. И трябва да отида да скоча тук. Да скоча. Хайде бе, моля се. Така. Сега имаме минимално време, където може да минем. Не успях да спръзна явно ток. Добре, пак ще опитам. Спомняме се в тъмния ъгъл. Чакай малко. Не. Затворя.
Добре, пак ще се опитам. Ето сега, пускай. Ето го времето, което трябва да минем. Бързо, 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 бързо. Тук виждаме люлки, такива работи за игра, детски работи, въртележки. Не бе. Минах. Кога се пусна? Много добре. Добре, тук има много врати, но няма да влезем в врати, да минаваме през вратите. Ще минем направо от тук. Където, какво беше това? Да, сетих се какво е това. Това е някакво око, което следи. И ако не сме застанали там в сянката, защо се спаваме в някакви такива ъгълчета? Тъмни, ама тъмни. Сега отиваме напреде. За това по най-бързия начин да се скрия. Ето го окото, което тук не може да не види. Не, аз съм боса. Добре. Да, буквално трябва да ходим по сянката, това го знам, това го разбрах. Но се блъснах. Добре, нищо. Сега буквално тук трябва да съм. Така. До някъде се вижда къде ще бъде сянката. Там. Слайд. Тук трябва клекна да чакам. Сега тук трябва почна се катеря. Тук се чудих какво трябва да правя буквално. Сега тук ще видим един маняк. Само да бутнем вратата, защото е много тежка за нас. Чакай. Ето го този лудяк. Където той май не вижда. Тук има някакви бебета, които мога да видя. И ние буквално трябва да отидем в другата посока. Отваря вратата. И ние просто отиваме тук. И по най-бързия начин се катерим. Като Спайдърмен. Буквално сме Спайдърмен. Пускам си запалката, като и бях забравил името. И просто минаваме като тайни агенти. На Майнкрафт видео ще има, но просто още не съм го направил. Оле, викам, какво стана? Да, ние умираме от глад. Интересното е, че тук ще ни даде един маняк храна. Това не го правя аз, геройчето го прави. И ми пича, аз нямам храна. Тук точно. И храна. Са. Нам. Изядохме го. Добре. И тя се успокоим. Момичето или... Някой е готов тук. Това е тази игра.
Ако нещо не разбера, моля ви се обяснете ми какво трябва да става в тази игра. Каква е целта на тази игра? Май тук не знам какво се случва. Чакай. Ето тук се почва играта вече. Това мога да го бутам. Чакай. Аре, бутай. Мога да видя къде има. Нека това да го дръпна, не знам къде. Това ми е странно. Пусни, светни. Да, просто реших да се гръмна. Много умно. Значи трябва... Или... или ето това, трябва да го дръпна. Дали е така? Айде да го дръпнем. Буквално нищо не стана. Къде е тук отивам? Тук не съм бил. Сейфа ли ми? Не знам. Сега тук трябва да скоча. Там отгоре. Не! Добре, като се кача горе, какво става? Добре, интересно ми какво ще стане? Защото нямаше такова за спиране на тока. Или май се сетих. Нагоре. Тук. Нагоре. Добре, аз буквално се прибих. Не вярвам, сега вече не знам какво трябва да правя.
Добре, трябва да помисля, значи. А. М. Що ми дава тук с катерия? Хм. Хм. Не знам, не знам. Добре, само още една минутка. Не. Добре, нещо не мога да разбера, така че... Дай отида до портата. Просто ставай. Само трябва да помисля. Не, просто аз вече... Добре, мисля да приключа това видео, така че ако ви е харесало видеото, абонирайте се, лайкнете и ако искате това видео по-скоро, имам предвид по-скоро в четвъртък, в петък. Ако искате това видео да е в петък, харесайте, лайкнете и ме последвайте за още. И довиждане!